Така. So many roads to go before the dawn. Just take my hand, don't let us come undone. You may not see the glow, but I see it shine. Keep holding on, cause we're too far from done. Как изглежда? Като $1 милион. Тук ми харесва. Слизай, няма да те пусна. Слизай долу. Няма. Падне ме заедно в басейна. Изчезни. Сни се бе, котка. Аре бе, момче. Пусни се. Слизай долу, ти казвам. Ма кой ще се възпротивяваш, бе? Искаш да те фърля в вода. Марш при децата да си играеш. Всички предварително казах, че заведението е пущиняка, разбираш ли? Да, обаче всеки си представя, че не е баш. Ама не, аз им казах по... Шапка не мога там, явно и влизам. Баш ме е драго. Как си го? Остава, брат. Добре, съм те живял 100 години. Добре изглеждаш. Аз си ведър, те готов. Имаш и черви от тук. Вие сте го правили? С зегето и с всичко. Не, карак на дърводелец, но в смисъл шаблони и идея, всичко беше наше. Браво, брат. Сериозно. Вече. Алкохол ли носиш? Да. Значи на вас друго не ви трябва. Очевидно успехите ги имате професионални, ще ги имате и за напред. Още алкохол! Още! Всеки носи алкохол! Абе, вие имате ли си фоби с шкаф за алкохол? Ще си сложим. Всичко снимаме. Знаеш много добре. Всичко съм записал. Благодарим на всички приятели, гости. Гости няма. Всички са приятели. За това, че изхранвахте Имотико 5 години. Значи, моят Георги го няма. Говори ти, говори. Моят Георги е тука. Всеки има по един Георги в живота си. Значи искам като цяло, нали, ще благодаря на всичките, които са били служители в някакъв етап в Имотико и служители, които са в момента тук. Искам да благодаря на най-важните ми клиенти ever. Значи това са тези тримата. Тези тримата точно. Тези това ще го има по телевизията, нали? Ще го има навсякъде. Навсякъде ще го има. Значи това е човекът, където ме е пратил най-много клиенти от всички. Това е човекът... Айде! Точно така. Можем да го фърлим след малко. Така, това е човека номер 2, който също ми е пратил доста клиенти и него съм настанял колко? 3 пъти? 2 пъти? Много пъти. Това е човека, който съм го настанял най-много пъти. Значи нея съм ме настанял 3 пъти под наем и 1 път и продавах апартамент. Значи най-лоялният клиент на Имотико. Най-лоялният. По-лоялен от нея няма. Така, чакай да се обърнем насам. Това са първите ми клиенти, които настаних за продажба. Първите. Това ми е първата сделка за продажба, е тези двамата. Много са готини, станахме си много добри приятели. Детето им ме мрази. Кажи кой направи първата продажба в Имотико. Той. Не беше той. Кой беше? Помисли още малко. Чакай!
Първата продажа на Емотико беше на батко ти Дани. Благодарим много на всички приятели и на здраве! Който иска микрофона и който иска дискусия, той е там отзад, няма да се Не можеш да духаш, бе! Момичета, правите! Женска сила иска, женска сила! Преставате! Аматьори! Аматьори! Браво! Ето! От първия път! Браво! Не знам. Много път напрежение, човек. Ние бяхме буквално 150 лева. За нищо друго нямахме. Аз имах 140 лева. Абе, снимай, бе! Клипе, бе! Клипек! Now put it all for you on the line. So I thought you could be the one. 'Cause we all live for the love. We all live for the love. Even though we've only begun, we give it all for the love. I'm out of line, that I'm supposed to lie. Until I'm yours and you're mine. I put my heart on the line. Искам да кажа, че аз съм да! Абе да не би ти рапът за стена, само гледай да не се отдадиш новата вълна. Спахте ли добре? Но три кафета вече пия, трето не са не един. Аз де да има тука кой да запали, но ме мързи да се обедя даже за без пари. Без напрежение, хабе си таланта, седя спокойно и дебна аванта. Ай, да си пивам с майки на бара, мисли си за снощи, ама ме боли фара. Нов ден, нова песен, пак целия съм слух, не знам кой съм днеска, пак ще ми не чу. Превъртам в вчерашните ленти, боли ме главата, Ке паса? Тебе! Вижда си ме в час, едва ли, каквото и да карам го спокойно, особеното кафе, сепа уискито тройно. Цял ден пълен аляк, цял ден биля ми знак и край върху крак, нека се редим апликейшена айде. Цял ден пълен аляк. Лео, къде пляйца? Дани, не спира ли ме снимате? Дърпай, бе! Какво направиме, шаба? Айде, снимка!
Да, скочи, бе! Ами тук не ме снимаш. Къде си вече пита? Лана ноче те керо сигарита. Курячи? Ивайло Шиндеров и Залаев. Бях лайв. Вече не съм. Вече си мортус. И носим чувства святи. И всички имаме сърца. И бедни, и богати. Айде спасението от някъде, моля ви. Благодаря за подаръците, ама вие за какви ни мислите? Ние като цяло подаръци не искахме, ама иначе благодарим за пиенето.